Ало, да. Ало, за този Мерцедес C43-ката. Да, кажете, наличен е. Ама много пари му искате, бе, това даже не е истинско AMG. Ма как да не е истинско AMG? Това е почти 400 коня под капака. Ако искаш... Глупости, бе, истинското AMG е само V8, бе. Не. 6 цилиндъра много бяга. Сега ще те повозим. Ела на тест драйв да ти покажем за какво става въпрос. Mercedes-Benz C43 AMG, закупен от търг OpenLane в Канада на невероятна цена, която е с 30% по-ниска от тази в България. Автомобилът пристига в перфектно състояние с една единствена забележка, която имаме тук на дясната врата. Иначе като цяло е перфектен отвънка. Хубавото, което имаме при този автомобил е, че е с PPF фолио на половината от предния капак, което разбира се ни предпазва от камъчета и всякакви други неща, които фърчат по време на път. Имаме едни много хубави джанти с рънфлат гуми, размер 225/40/19, битурбоформатик. Колата разполага с почти 400 коня под капака, 3 литров двигател, специално произведен от Mercedes-Benz AMG. Пренасяме се в интериора на немската бегачка. Какво виждаме тук? Един хубав комфорт, шитокожено табло, изчистен изцяло интериор, рязан волан, AMG баджа тук, пера на самия волан. Автомобилът с 9-степенния G-Tronic, което го прави изключително икономичен и пъргав. Седалките, които са с удължение на краката, микс алкантара и кожа, с хубав сапорт, който е отстрани, Burmester музика. Общо взето, наистина доста приятен автомобил. Също така имаме и подгреви на предните седалки, електрическо нагласяне в около 17-18 степени, може би. Имаме панорама на целия покрив, която е двойна. Нека да чуем и звукът на този автомобил. С едно копче просто палим. Един страхотен равен звук чуваме отзад. Интересно тук, което може да видим, можем да отваряме и затваряме клапите съответно, за по-силен и по-интензивен звук. Много добре. Голямата навигация, избор. Имаме копче за избор на режима, като е Еко, Комфорт, Спорт, Спорт Плюс и Индивидуал. Просто може да си избираме буквално както си искаме да караме. Ако ви е харесал този автомобил, свържете се с нас. Може да ви вкараме и на вас подобен или някакъв друг. Triumph Cars.